ситуацията в синята агитка на почивката, която заснехме. Кире, да знаеш, не знам дали там вие на живо видяхте, ето сега даваме едно червено знаме с пречупен кръст, свастика точно в пушека се появи там изневиделица. Кире? Да, Кроме, чувам. В момента, в който Криси правеше интервю с Пламен Илиев, тук пристигна Иво Иванов, който току-що завърши своето интервю. С две думи той заяви, че просто късмет е обърнал гръб на леската двубой, изпуснали са много положения и това е причината, поради която не са успели да спечелят днес. Не разбрах въпросите обаче. Само да уточним, говориш за фаталния Иво Иванов с автоголовете и с дуспата срещу Литекс, не за един от съсобствениците на ЦСКА, нали? Именно. Добре. Дали видяхте на почивката и в началото на второто по време се появи в синята агитка червен, така голям флаг, знаме с пречупен кръст, свастики, които после имаше и череп с такива отдолу застъпваше се, прекръстени кости. Не, няма да бъда достатъчно точен и акурантен, ако кажа, че съм видял такова знаме. Имаше доста знамена, но просто ще трябва да прегледаме кадрите, но да си призная, не съм забелязал някакво знаме с череп, свастики и пречупени кръстове. Така че не мога да потвърдя. Ти сега къде си покрай теб минават също играчи, така ли, на двата отбора? Да, ние вече сме пред съблекалните на двата отбора, където чакаме за интервюто след края на двубоя. Излизат футболистите предимно на Левски, все още от Ню Йорк.